Един ден съвсем случайно, докато си разглеждах разни сайтове из нета, попаднах на една обява за един конкурс на Фондация Работилници за граждански инициативи. Много скоро след това се оказа, че лятото имахме възможност да работим с тази фондация по проекта Игрите на 20 век, който е по програма Живото наследство. Проектът ни беше свързан с проучване и изследване игрите на баба и дядо в района на община Самоков. Работихме с школата по изобразително изкуство Захари Зогара в Самоков. Нещото, което ми направи най-силно впечатление в работата с Фондация Работилница за граждански инициативи, беше топлото усещане и неформалното отношение. Тоест, когато работиш с тях, сякаш работиш с най-добър приятел. И всичко беше просто лесно. Нямаше затруднение, нямаше... Работата беше лека и голямо удоволствие за нас. Децата бяха много щастливи с проекта. И накрая изкарахме едно албумче, което включва игрите, рисунките на игрите на тези деца и обяснението на правилата на играта. Нещото, което аз много харесвам в работата на Фондация Работилница за граждански инициативи, е това, че те дават възможност на хората и на общностите да работят за тях самите. Важното в работата на фондацията е това, че те работят за опазване на нематериалното културно наследство, нещо, което малко други организации правят.